Я не знаю, да вижу, че На друга кола. трябва. Я вънка излиза, че върна много. Значи, давай, знаеш. Okay. Да, малко го изчака да ме поистин. Това е въздушник. Това така е само специално, защото така къде? Долу може. Въздушник, аз казах, че ще духань, просто няма начин. С турбо ли е? Това е неизбежно. Ще го вържим в съда. Да, в съд. Ама нямаш съд, Долу не плюй, а пък то на главата плюй. Защото тук на главата винаги да е пълно с масло. не плюе, това масло откъде е тук? Къде е? Ей, това е тук. Е, там мъгла. Това така се беше. Къде тук виж къде е духало. Да бе, той е ясно. Вътре нашка клуба. По-голяма скорост, да няма опать. А той ще завърти по-бързо нагоре. Нагоре им намали. Ама пък ще почне от нищо. Само по